Точно пристигнах в България, отивам на Сани Бич, чух, че там са яките мацки, а имам пари за пукане. Това беше, по дискотеките платих сумати сметки и сега тук ме довършиха, вече нямам пари да се прибера до Корея дори. Последната ми опция. Да събера пари, да се прибера в Корея. Игра на калмари България. Тази държава ви прецака, заплатите не стигат, единственият шанс да забогатеете е да си пробвате късмета в Squid Game. И аз искам в Squid Game. И ние се набитахме тук с сина ми, не спира да цъка на машинки и загубихме хонорара от трети сезон. Ставай от тези машинки, заради твоите мизери ни чукат всеки ден лихвари на вратата и трябваше да влизаме даже в Squid Game. И аз се присъединих към игрите, нали на Нофо ни наемат за ролите тук, в българската версия и без това никой не е гледал и 3 сезона целите. Маце, аз Танос искам да го вкарам в твоя. А познай! Вече съм печелил преди. Фасулска работа. Сега ще ви разкажа как се озовах в България след края на трети сезон, където инсценирах всичко. Какво наистина се случи на финала на третия сезон? Оживях. Имаше матрак поставен. Нали съм бивш победител? Не биха рискували да си отида така. Нашият човек измами всички. Прочутия Гихун, ако се погрижа за малкият ти приятел, ще ми дадеш ли съвети как се печелят игрите? Том ме знаят и тук. Да разпусна малко. С някоя готина мацка поне. Не се знае кой ден ще ти е последен в тези игри. Мислят си, че като сложат носия на куклата ще ме оплашат. Играл съм ги тези игри вече и преди. Аз ли трябва да съм първи на тази проклета игра? Да събера листата без да се обода? Баси мамата. Дори красотата тук може да те убие. Имате право да гласувате, игрите да приключат още тук, както знаете. Фу, мама му стара, тук в България имам даже по-големи дългове към мутрите. Не разбрахте ли, че винаги съм за игрите да продължат, бе? Трябва да се набирам на лост от дюнер кебаб, поне той едрия след мене, ще го бия на тая игра. Айде, Гихо, не би го тоя. Той е тлъстия как не нападна месото първо. На випа сме и си даваме жега, пием вносно уиски, така сме крадците на еврофондове. Нова игра, надяждане за сбаница, срещу дебелака, баси мамата. Май той е тлъстака ще го надвие, много гладен изглежда. Спечелих. И тази игра, това до мене е пътник. Ако не беше казал, че в тая инфлация не ти се дават пари за кондоми, нямаше се да сме в тая беля. Ще рискувам да спася и вашето дете, като се роди тук, госпожо. Не съм бремена, бе, идиот. Просто си хапвам повече. Аз съм новия фронтмен тук. Време е да дигнем нивото на хаос и да включим малко розови сайчета, вместо тези розови бойници смотани. Тя като аз решавам какви да са игрите, е време за повече забава. Следващата игра е надиграване на качек. Кой бие, решаваме аз и моите две прекрасни сайчета. Време е за шоу. Фронтмен Кючек.
Сифун е първи, Намджо е втори, а Ким Джун си е трета. Както видяхте, и аз се включих просто да им покажа как се прави. Та на следващата игра отиваме надпиване с ракия. И следва битка по ASMR говорене. И аз да направя вайрал ASMR видео с останките на един глупав розов войник, дето си мислеше, че ще ми заповядва. Мислите ме за луда. Ама и тая стара фурна още добре пече, ще ви измуча душата. Той MG Coin не знае какво изпусна. За който му стане доведен баща на детето, ще му мъркаме така на уши. Айде, време е за състезанието по народни танци. Той Гихун пак май излезе най-добрия в танците. Ама и Намгю си го бива. Близко е между двамата. Тая мацката май не е тренирала достатъчно. Писна ми от тебе, не си ми шеф! Добре, бе. Айде, оставям ви на мира и без това ми писна от тази държава, ще се бегам. Айде Гихун е пак победител, прибра пачките, поне останалите на финала ги пощадиха този път. Точно идвам от края на опасни игри, които трябва да бъдат прекратени. Там ни отвличат и тормозят войници с розови костюми. Да ти помогнем да сложиш край на някакви игри с охрана розови човечета с оръжия. Бе, я бегай да не става пак въпрос за това лабубо. Писна ми вече. Май, верно сте толкова некадърни, както говорят тук ушевите. Ще се оправям сам, май. Мислят си, че това е края, но Squid Game никога няма да спре. Цъкнете тук да се абонирате за още.